Замисляли ли сте се как една на пръв поглед съвсем стандартна, дори да си го кажем скучна обява за имот, може да се превърне в нещо завладяващо, в история, която продава? Днес ще направим точно това. Ще разглобим една обява, за да видим как се продава не просто къща, а истинска мечта. Сега чуйте това. Ведно с една втора идеална част от дворно място, представляващо 350 квадратни метра идеална част от общо 700 квадратни метра, с договор за доброволна делба, направо ти спира дъха, нали? Този език, този сух юридически език е всичко друго, но не е вдъхновяващ. Той описва, да, но със сигурност не кара никого да си каже «Вау, това е моят мечтан дом». Обаче, ако точно в тези думи се крие ключът, ако зад всеки ред от този технически текст всъщност се крие потенциал за разказ, който просто чака някой да го открие и да го разкаже, точно това ще направим сега. Добре, нека започнем от самото начало, да се потопим в суровите данни, точно така както са представени в оригиналната обява, без никакви украси. И така, какво имаме? Имаме къща на калкан, разположена на 3 етажа. Към нея има собствен двор, 350 квадрата. Важно е, че се продава обзаведена и оборудвана, а като бонус – лятна кухня с беседка. Окей, това са основните спецификации. Ясно и точно. А ето и как е разпределена отвътре етаж по етаж. На приземният етаж са всекидневната, кухнята, трапезарията и баня. На втория 2 спални с балкон и още една баня. А третият, там имаме склад и една голяма стая с панорамен балкон. Чиста и ясна информация. Но, история ли е това? Не, все още не. И тук нещата стават наистина интересни. Време е да започнем да търсим скритите съкровища. Онези човешки детайли, които са заровени някъде дълбоко сред сухите факти. Основният въпрос е, къде точно се крие тя? Отговорът е прост. В детайлите. В онези малки неща, които обикновено просто пренебрегваме. Например, ето това. В текста се споменава един много конкретен детайл – 38 годишен бор. Забележете, не просто дърво в двора, а бор на 38 години. Дърво с възраст, с история. И изведнъж, това не е просто дърво. Това е пазител. Мълчалив свидетел на почти 4 десетилетия от живота на това място. То придава характер, усещане за постоянство, за дом. А ето и друг пример, който брилянтно илюстрира силата на гледната точка. Фактът е, къщата има 2 отделни входа. Сухо, нали? Но това се превръща в възможност, в решение. Това е дом за 2 поколения, родители и деца, които живеят заедно, но запазват своята независимост. Или пак шанс за пасивен доход от наем. Виждате ли разликата? Да погледнем и местоположението. Това не са просто някакви си километри. Това е уникален център, който свързва различни светове. На минути от динамиката на града, от спокойствието на морето и, разбира се, от приключенията в Странджа планина. Всичко е на една ръка разстояние. Има и още нещо. В текста се споменават и други детайли, които говорят не за сградата, а за начина на живот. Съседи от Франция и Великобритания, например. Лятна кухня, която просто крещи и споделени моменти с приятели. И фактът, че домът е готов за живеене веднага. Това не е просто удобство, това е живот. Добре, намерихме съкровищата. А сега нека да видим как можем да ги превърнем в истински завладяващ разказ. Да изградим един прост, но ефективен процес. Всъщност процесът е изключително прост. Стъпка 1 – взимаме сухия факт. Да кажем 350 квадратни метра двор. Стъпка 2 – откриваме чувството, емоцията зад него, уединение, сигурност, място за забавление. И стъпка 3 – разказваме историята. Това не е просто двор, това е личен оазис за семейни барбекюта и безгрижен детски смях. В крайна сметка всичко се свежда до един единствен ключов въпрос. Как превръщаш квадратурата в бъдещ спомен? И ето как работи трансформацията. Панорамният балкон не е просто балкон. Това е мястото за сутрешното кафе с невероятна гледка. Близостта до Странджа не е просто локация, а обещание за приключения всеки уикенд. А международната общност – това е светът в твой квартал. И сега, време е да сглобим всичко това в едно силно, въздействащо послание. Време е за финала. Да започнем така. Това не е обява за къща.
Това е покана. Покана да избягаш от шума на града, но без да губиш връзката си с него. Покана да инвестираш в бъдещи спомени, а не просто в квадратни метри. Това е дом за 2 поколения. База за безброй приключения. Това е началото на един нов живот. И така видяхме как зад сухите данни винаги се крие емоция и огромен потенциал. Абсолютно всяка обява крие история. Въпросът е дали ще се вгледаме достатъчно внимателно, за да я открием и да я разкажем. Точно в това се крие силата на добрата история.